Ah, ó. Dá, é? Cuscango. Ai. Ah, é tudo mal com cuscango, dá. Dura, é? Ok. Ai. Ai. Ok. Това видео е спонсорирано от Пресметни успеха си. Това е мобилно приложение за учениците, с което може да си пресметните срочни или годишни успехи. За повече информация, линк в описанието. Здравейте, приятели, и добре дошли в Need for Speed Most Wanted. Това е третия епизод, ако не се бъркам. Да. И да, продължаваме. Набързо, какво се случи в миналия епизод? Минахме полицията. Останат ни още едно състезание да направим и ни викат да се напреварваме с Таз. Мисля, че му беше тъй името. Добре. Добавяха значение на комисар. Как му беше? Таз, да, точно така. Таз му беше името на то. Правиме трите състезания. Що правим тези три състезания? Защото за повече пари, трябват ни пари. Колкото повече пари, толкова по-хубав апгрейд на колата и така нататък. Гледам там всичко дали е наред. И да. Окей. Така, направо се пускаме на състезанията, някакво го баниме, обиколки, обиколки, правим го три обиколки, майде тук. Мишката се вижда. Криваме. Така. Скипваме това и мачкаме напред. Мустанг, виждам аз тук. Забелязах. Това до мен не знам какво е. Но аз съм бавен. Това не ми харесва. Добре. Три обиколки. Трябва да направим. Майко! Така. Те решиха да заобиколят. Не знам защо. Но както и да е. Дано се чувам много добре, между другото. Нагласил съм микрофона така, че да се на старото място и се чувам много добре. Ай, бум! Добре. Груба грешка тук. Това в реалния живот забиеш ли са край? До там са. Мърдай, Мустанг, мърдай! Прочетах коментарите да си пусна задното гледало, но проверих абсолютно настройките и няма такава опция да си пуши задното гледало, освен ако не смениш камерата, нали, е така примерно, ето така да караш, а това е малко ганно каране, нали. Просто в игрите не съм свикнал така кара, но е така по-различно. Свикнал съм общо взето от GTA. Преди като играх, като по-малък Need for Speed, играх чрез ета камера. И аз не гледах какво се случва отзади, но не помага чак толкова какво се случва отзади. Но е така е по-добре да видя. Вярно, не виждам пред мене, но ако искам да видя, гледам го на карта горе долу, да седем къде да мога да го запуша. Иначе Мерседес за съвета. Оценявам го това. Гледам, че играта ми харесва. И на мен доста ми харесва, макар че да е от 2005 година. Така. Приближаваме.
финала. Къде е финала, само че се пита тук. Да, его, продължаваме. Добре. Къде не излезе някакъв? Добре. Имаме 7000. И е хубаво да направим всички състезания за много повече пари. Като вземем неговата кола. Надявам се да я вземем. Да, тук ми казва. Така, че не е готова да състеза. Еми. Без лампа. Така. Няма още да се включваме. Първо се направим състезанието за повече пари и тогава. Това е, то се стрина, бе. Стане Цубиши. Какво имаме? Това е едното Ауди. Значи две Мицубишита. Това трябва също да е Мицубиши. Това ли Ауто? Ари, бъде, бе, брат. Така. Тръмата се запратихме в мантинелата. Тук сега трябва да набера скорост, колкото мога и го правим. За малко да го изпуща това. Ай, не мога да му настигна това. Ега. Да, това състезание е такова, което той обясних в мен, нали, епизод, майка. Да, заваля всичко това. Чакай. Добре, какъв е той? Много бързо набира, стане Цубиши. Та. Чакай. О, не, то мине ли ма край? Трябва да повтарям тук. Не. Ще повтаряме, кога правим. Но днеска ще миниме и он е печага. Тази. Камерата е добре. Ай, сега стига толкова подло, не е хубаво. Толкова подло хич не ми харесва. Ма буташ в мантинелата, ма буташ. Ай, шотта.
Поеми, поеми. Аз поех. Ай, къде... Къде са тези спирачки, бе? Нямам и нитро сега в момента и едва му набирам. Няма да е, така пак отпадам, защото... Играят нечесто някои хора. Ей, токът му е такова. Аре, мърдай. Абсолютно едно към едно. Ама по-апдейтена. Има по-голям апдейт тази кола. Направена с тунинг, мунинг, двигатели, мигватели, трето, пето. Ама набрах. Ай, е, това ме се беше ма настигна. Много набират те, бе. Аз замисля се. Да. Ай, че! Разминам се. Здрасти, чао! Кой е зад мен? Бръкчет ми, окей. Съжалявам, че не говоря, но съм се концентрирал максимално в състезанието. Ето, трябва да го спечеля. Ай, те трябва. Ало, това се завъртя там, честито. Трябва да настигна. Братчец трябва да се настигна сега. Сега третия ще отпадне, което е на... Трето място, айде четето. И сега трябва да се боря с братчет ми за първото място. Но това не е Митсубишито. Не, същия. Братче да е това. Аха, и това е само завоите. Не набира толкова бонус. Не набира направата. И табутам даже. Да, спри! Спри пред мене! Спри! Е така, спри е много хубаво. Пред мене спри. Ай, да ти да ни кажам какво. Намали. Добре, 14 минути вече са мъчим. Мъчим са, ама ще го направя. То, минаваме до това и почваме да се занимаваме с ония таз. Хич не ме интересува.
аз се разкарах. Те са две бързи коли тук. Трябва да си пя количка. Другото не се обиши за пе. Но я. Там е. Кой водите се? Там. На заводите съм много бавен. Той съм с такава кола да съм бавен, така че да. А, върху го насим и сега това. Като си нямаш друга работа. И пак заваля. А, босна са. А, ще намалиш, нали? Ще са 100... Ще 100 ли останаха, е да. Тук му настигна... Със същия. Сега тук гадното, че то може да набере много. Тук от аз там нямам тази възможност. Много прави. Айде па той, най-накрая. Сама в този челн. Ами, отиваме при него, да видим какво прави. Тук да не лага е нещо, а? Че е едно тук. Добре. Две спринт състезания. Фу, боже, добре. Добре. Така, първо. Традицията е на лице тук. Количка. Не знам дали ви дават количка. Ама аз сипвам. И почваме. Отпиваме и почваме. Така. Дойде малко повече газраното. Няма нещо. Окей. Ай сега видим това наше. О, гони го полиция. Между другото, правим тези 10 сезами и приключваме епизода. Това ми кажа, може да е малко кратък чак, ама това беше. Не можеш да останем по 40 минути епизоди по 30.
Добре, тук трябва да държим първото място. Ама съм втори. Аре, дай му резко. Да бях си купил джип да то отнеса поне. Това за първи път ми се случи тук да някакъв камион да излиза. Хубавото, че сценария е винаги различен. Трафика винаги е различен. Може да няма, може и да има. Добре, що карам с толкова малко е. А да, защото съм с първата кола още. Бегва. Сега ще наберем и просто ще ми диша прахта. Така, 250, добре. 3 секунди не е разликата. Това е лошо. Извинете ме. Няма да не стигне. Не, така съм надявал. Или ще ме настигне. Една от моя курс. Уоу! Така, за второто състезание. Давай! Добре. Така, минахме го добре. Нали, трябва да спечелим състезанието и се надяваме да му вземем колата. Така. Добре, тук ще намалиш. Аз съм знам на тебе. Ох, завой. И отидах в Китай. Са завъртани. Дали съм на кълба? Дали съм на кълба? Вечния замес майка ми пречи в очите. Се чуя какво се случи. Много за нас съм става кола ми се струва. Моята кола бързо, наверно. За набръка ще аз зашия в стената. Направо така ще аз бетонирам, че просто няма мърване. За една бройка щях така за стената, че няма да му мръдна с години наред. О да. Знам ли са те фанени, фанах ти хубава профил. Добре. Сега е момента да видим
какви карти ще вземе, дали ще му вземем колата или да си караме с нашата. Добре, хиксе. И пари. Ай, какво ста? За... Втори човек. Явно ето кой е била. Ето кой е била колата му. Но викам, там ще, там ще, там ще. Да ми се караме още с нашата, какво правиш? Виктор Васгез. Тойота с... Супер? Тойота супер, вау. Села дължина на преследване. То, добре. То спичал доста време, се закотвил на 13-то място. Не може да... не може да се прибори нагоре, но и никой не може да мине през него. То е бавен и опасен, но знае как да управлява. Добре. Не мога да управлява колата си. Ще те издуха веднага, щом му се отдаде възможност. Шампанте. Значи колата му е Toyota Supra, своя дължина. Добре, хубаво, преследване. Окей. Малко ми прилича на българа, не чееш. Не, Toyota Supra. Добре. Това да е зим. Бам. О. Мия. You got lucky. Staying on the blacklist is gonna take a lot more than luck. And you better watch your back out there because, well, you never know what might happen, do you? What, you gonna work this ride too? I don't know what you're doing, Miss, but I'm gonna find out. Yeah, mostly. Stay on top of that rap. I gotta go. I'll hook up with you later. Някои неща ги режат. Тоест, отварянето и затварянето. Не знам. Така... Впечатлен съм, Таз те подцени и плати цената. Бъди сигурен, че няма да повтаряш неговата грешка. Ще се чуем после, Роджи. Окей, Роджи. По принцип, чуя се да... Чуя се дали да... Амин ти, ще минем и тези снимки и приключваме епизода. Така. 170 и колко казахме? И 5? Това кола, едно кеф. Добре, 188. Здрасти, аз съм Родж. Ето как стоят нещата, следващия съперник държи ключа към Камдан Дич. Издухай го и следващия район е твой. Ще видя дали мога да изровя нещо за него, ще говорим после. Окей. Щом кач, гледаме нещо, правим го е. Буу, бич! Така. Ние. Аз съм виж, ще говоря направо, няма проблеми да помогна на някой, който е бил измамен, но аз ще трябва да взема нещичко от цялата работа. Да, верите, братче. Ще
Оговещения списък аз ще ти уреждам гаражи, възземя ще си траеш за залозите, които организирам покрай теб. Не мога говоря, не мога чета днес какво се случва. Идеалната сделка е, ще видиш. Много хубаво. Накарай Роч да ти помогне. Какво? Окей, само не го дръж в течение на нещата. Чао. Добре, те двамата май не са харесват особено. Така, дали вземах и двете? И двете съм взимал. Добре. Кой имаме? Къде състезание имаме? Правим една снимка и приключваме епизода. 30 минути за Кован. Окей. Okay. Обучение радар. Окей, okay, да видим какво се случва. Развивай максимална скорост при всеки радар. Оближа се за да... Развивай се радар за мини-карта. Окей, okay, на мини-карта. Печели състезанието са най-високо спорово. Засечения скорост, не остави на заден план, точките ще бъдат изгубени веднага, щом първат мужава прочета. Като пресечеш финала сама на точките, ако си на заден кът ни финишираш, ще ти крадат точки. Ей, това е майка. Дай, майка. Айде, майка. Дай, майка, почваме, правиме, да ги духаме, квърде и там квърде. Това ще се облият на колата, няма да е да. Абре, майка. Така. Първият радар, 197 май. Ей, Митсубишито ти ганно. Мърдай! Бъсни се! Скупай гума! Добре, не има бута, не има бута. Ей, наглед стъпов. Те сега трябва да ги настигне и да ги мине. Мина. За малко в раст. Венят се остая. Добре. Много ми е интересно как подявате в калта си стържиш гумите и се чува седем се на асфалт. Ето ме е интересна тази цялата работа. Да мам, ще аз бетонирам пак. Откъде ще имаме нещо горе? Не. Този запене е много стара. Така. Е сега забележете как ще се намалят точките. Бам! 2500. И добре. Роч. Здравей, имам няколко новини за този крайпът на преварания. Всъщност тези целят за поставяне от състезатели в черния списък. Те се отнасят за всеки, който си мисли, че може да подобри рекордите им. Ако и твоето име е там, това ще е твоя шанс. Колкото повече крайпътни надпревари минаш, толкова по-известен ставаш в черния списък. Еху! Що не кажеш? Няма да е. Но аз си нагласям, че пиесам. И няма си нагласям, че пиесам. А се върнем към гаража. Здрасти. Бам. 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 Така. Все още сме с една кола. Е, тези хиксове говорих. Падат са такива, падат са да се измъкваме от полицията, падат са да му вземеш колата, падат са пари. Много са падат, ама. Аде. Така. Глоби 3750.
Тъй, окей. Какво правим? Спираме този епизод. Не забравяйте наистина да харесате Facebook страницата ми, да се абонирате за канала ми, да следите в Instagram профил какво се случва. Качвам доста често снимки там. И не забравяйте приложението Пресметни успеха си, той ни подкрепя, помага и така нататък. Подкрепете го и вие. Линк долу в описанието. Свалете го, пробвайте го. Деца от 1 до 12 клас. Чудесна работа върши. Така. Еми, това беше. Дано ви е харесал епизода. Лайк, шер. Коментирай. Айокам на български. Споделяй, харесай и всичко друго останало. Вие сте хората, които може да помогнете този канал да се развие. Това е. Чао!